13 март месец 2015. Всичко перфектно, направил съм си теста по счетоводство. Малко имах проблеми днес с разни, как да го нарека, теолифтове. Пътувам си наобратно. Днеска ми се събраха много часове, почти 9 часа каране, но парите поне са добри, заслужава си. Пожелавам успех на всички, приятна събота неделя, много здраве, щастие, накрая само късмет, само пежака да върви, на Николай буса много алкохол и така нататък. Аре, от мечето, специално, спешили от мечето. Не знам кой колко ме вижда, последствие ще се разбира това. Имам колко още тук, едни 40-50 км и съм се прибрал. Камиончето е манче, малко старо, 2006-та, до 450 хиляди почти. 10 градуса е температурата в момента. 20 на 100 е средния разход за коста. Нямам много щастие, го пожелавам. Слънцето да го огрява и така нататък. Добре. Аре, ще става много дълъг.